Уважаеми зрители, аз съм Даниел Петканов, a.k.a. водят репортер, a.k.a. човекът с големия часовник, а това зад мен не е ъгълът на Витошка и Патриарх. Обратно в реалността, намирам се в Штутгарт, a.k.a. студентски град, a.k.a. меката на културата и образованието в България. Темата на репортажа днес е не по-малко колоритна от местоположението ми. Масово, моите жени на възраст между 18 и 30 години, основно студентки, предпочитат да набавят необходимите си за деня калории чрез алкохол. Не! Какво не бе? Според тях това е ефтин начин за поддържане на стройна фигура, а освен това е ефтин начин за забавление. Какво хапаш на закуска? Водка или бира? Водка. Сериозно? Да. Защо? По-калорична е. Не, добре е така да започнем стабилно отрано. Младите момичета масово в днешно време пият алкохол. Да, бе! Да вярвам. Това не е здравословно. Не е здравословно. Да. Ама не ти ли се е случило, примерно, да не ядеш цял ден и след това вечерта да се напиеш в някаква дискотека тук, в студентски град? На всеки студент не се е случвало. Ама на тебе май по-често ти се случва. Сега. Виждаме тази стройна дама. Как поддържаш тази фигура? С гладуване и алкохол ли? Не близвам, да. Не близваш? Не близва. Много хубав цвят, това пътладжан ли е? Ами да, нещо такова. Те гледат по-ще да пият по-малко да ядат. Мисля, че не е така. Ако не ядеш, няма как да пиеш толкова много. Да се смаеш от пиене. Мислиш ли? Така мисля. А чуваш ли някакъв френски рап? Сериозно, не го ли чуваш? Дайте ми алкохол! Дайте ми! Вярно ли е, че масово жените, особено студентките, пестят от храна, за да могат след това вечерта да си позволят скъпи алкохолни питиета? Ние имаме ядене от вкъщи. Ни пращат ни и си ядеме, така че нямаме проблеми. Чакай да те огледаме малко. Огледнете. Чувствам, че съм слабичка, доста добре си хапвам. Има една тайна. Каква е тая тайна? Изгаряне на калорите. По какъв начин, че аз не мога да се сетя, много съм така. 5 часа сутринта, тук ето тичат на улицата. Тичат на улицата 5 часа. Не е в общежитията да седят и да вдигат шум с противоположния пол. Не се случва. Това никога не може да се случи. Ти ги знаеш по-добре. Студентски град, абсурд. Абсурд. Тата приятелка, примерно, така ли прави? Ние моята приятелка е, защото си спортува, затова иначе. Портува си. Ама ти я поиш, храниш я редовно. Къпеш я. Кай, бе, мат. Гледа да ни спуска сапуна, защото е кофти. А чувате ли френския рап? Да. Наистина? Да. Шокирана съм от така отзад. Как го държиш тази фигура? С храна или с алкохол? С храна. И с алкохол. Малко. Случва ли се да си наваксаш калориите чрез 200-300 грама водка? Не ми се случвало, не пия водка. Някой път, да. Бих заложила на бира. Абсурд. Много е модно тук в студентски град, всички така правят, всички жени така правят за фигури. Ти откъде знаеш? Аз знам, защото съм половин-жена. Добре. Ходят седят там ръцете по ресторатите и после по-връщат. Гледах доста такива случаи, виждам. Дори да припаднали момичета в дискотеката. няма какво да прави. Дрежки и алкохоли само да джока. Повече са студентки. Какво правят? Поддържат особено много. Не се поддържат. Да, те си пият хората, няма проблем. Тук българката се е занемарила страшно много. Ужас ли, сега какво ще правим? Ами нищо, аз съм добре.